Новият фейслифт застигна вече и Golf R, несъмнено острието в портфолиото. Най-важното съобщение издавам още в началото. Golf R вече винаги е с 333 конски сили. Може би помните, че до сега бяха 320, докато перформанс вариантите бяха с 333 коня, а сега вече всички Golf R модификации с 333 конски сили. Съществуват общи характеристики с други фейслифт варианти на Golf, така например с GT Club Sport, но има и някои особености. Предницата и тук е с по-тесни фарове, виждаме непрекъснатата светлинна лента, голямата осветена емблема на Volkswagen. Бронята отпред е напълно различна в сравнение с GTI Club Sport, това важи особено за структурата й. Впечатление правят наричаните в производството на Volkswagen хокейни стикове, става дума за тези елементи с формата на стикове за хокей. Освен това, само при Golf R са налични истински въздушни завеси, които подобряват отвеждането на въздушната струя. Това бяха основните новости отпред, а в профил, поне според мен, най-силно впечатление правят новите ковани джанти. Те се казват Warmenau, а името Warmenau, между другото, носи също и кварталът в Волсбург, в който се намират офисите на екипа, разработващ R моделите. Интересно е, че те са, трябва определено да го формулираме по този начин, леки само 8 кг, докато предходният модел Estoril тежеше 10 кг. Благодарение на тези изключително филигранни спици, естествено съществено се подобрява охлаждането на спирачните апарати. Изключително ефектно в тази връзка стои тази свободно подвижна и въртяща се капачка в центъра, която от само себе си се връща в изходна позиция. Красив детайл, който обаче се доплаща. Облицовките на външните огледала са хромирани, това си е специфично за Golf R, както и буквата R в предата част на вратата. Изписана е вече по нов начин и с нова графика. Изнесеният страничен прак е лакиран в цвета на купето, това си останало непроменено, както беше и до сега. При задницата си заслужава да продължим с спойлера на покрива. Тук в случая разполагаме с по-голямата версия. Серийно се монтира по-малък като размер спойлер. Този по-голям спойлер е част от перформанс пакета, заедно с споменатите преди малко 19-солови джанти Warmenau. Също така съществено тук е увеличената максимална скорост, говорим за топ спид от 270 км в час, докато в другия случай са скромни 250. Към пакета Performance падат също GPS, Lap Timer и някои други атрактивни екстри, но най-отчетливата разлика е големият спойлер. Това тук е също нещо ново. Дифузъра е изпълнен в блестящо гланцово покритие, както и ауспуховата система от Акрапович, изработена от Титан. Новият Golf R естествено също е оборудван с новия екран с размер 12,9 инча. Останали са прословутите слайдери, сега също така с подсветка, както при всички други нови модели на Golf. Много атрактивно изработени и позиционирани декоративни елементи от карбон, за които също се доплаща. Особено красив е този R бутон върху вулана. В тази връзка трябва обаче да споменем, че Golf R все още е с тъч бутони, които не дават обратна механична връзка. С споменатият R бутон директно извиквате на монитора режима Race за писта. В менюто откриваме също специални настройки за дрифт и други специфични възможности на R моделите. Golf R е и си остава най-мощният модел в портфолиото на Golf. Сега и той също е спремерен и изпълнен с много любов фейслифт. Все още нямах възможност да го тествам. За сметка на това обаче вече мога да ви кажа неговата цена. Фейслифтът стартира в Германия от едни символични в кавички 53 795 евро, а продажбите започват през септември.